направихте, бе, деца? Не се закруши. Искате да останете тук? Вие рамка. Това ще ги ползвам като тергички. Добре, няма проблем. Така, тези няма да ни трябват. Така, дивчите само ще се изместите ли малко? Ами, само. Какъв ще си пухен? Да. Kızım da birden nazik. Kuka adam ufak. Ама вече много време не спи. Hep de kızına çıkar. Azıcık da beri çıkar. Пепе обаче е много спокойна. Спокойно, да. Като правят някои гроти, тя не се събуди. Така ли? Да. Той tomu Той. Ау! Защо ми булските пипаш? Дай ми ръце. О, много е сладка. Сладък. Е, много обаче, много е сладък. Чакай. da tam terasa koyuyor. Böyle bu. Тако, гидни се няма. Накрая си взимахме едно мъжко след две женски. Те си вече строили ли са? Да, мои са. Сладурки. Аз Ани, тя е Габи. Как се казваш? Аз Ани, тя е Габи. Не. Да. Не. Аз съм Габриела. Накрая хванахме един мъж. Край, вече до тук си. До тук съм. А, остава От всичко. Остана близнаци. А, не. Свърши. Хванахме мъжа ми накрая. Чакай, къде се сложи? Бериш ли чам? Много е сладка, много е сладка. Магарото включена, нали като белива си казах. Същото като не. Магарото беше още по-кратко бе. Ами нищо не прави. Не през деня спи въобще не. Шмърдат го, няма. Хич. Иначе вечер е Ще се оправи, пък ти имаш опит. вечер. Събудих се. Пепето, една кошара не сме. Ще имаш помощнички, пък и да ти преча. Помощничките са по-палави от нея, от него пък направо не Ми знам. колко години сте? Голямата 7, малката 5 половина. Дава много да слушат, да помагат. Още не сме се вече. Шест. Той първокласник и беби винаги си мисли, че това е най-лошата комбинация, която може да съществува. Ма не знаеш, всичко Много е сладка. Баба, да не. Тоби ме. Алекс. Алекс, съм да чуе, да. И Тоби. Яне, се